Здравейте, приятели! Имам една добра новина, две добри новини. Почвам с едната. И това е, че заминавам на 7 юли на Белгия. Август. Да, 7 август. Ще снимам най-накрая видео как заминавам на Белгия. И сега ще ви покажем какво съм приготвила. Другата е, че ще правя видео през това време, казахме го. А другата е, че правя видео какво ще взимам на Белгия. Често казано, ще видите. Чувам да донеса чантата. Чисто нови дрехи от Белгия имам и тя ще ги сложа в раницата. Раницата е някъде толкова. И таблета ми ще вземам. Ще снимам. Това е един голям сак, който трябва да го издърпам. Има някои работи, които са пак вече много необходимите. Не са много, не навратни. Често казано тук ще го казвам, защото първо ще взема това яке. Нито един път не съм го носила. Аз ще покажа как стои. Късо, но и кочено. С две джобчета тук. Се заключава по този начин. И късо, яко, яке. Значи, това също ще се вземе. Не, имам още. Ако си мислите, че е свършило, много се лъжите. Тези къси панталонки. Те също са от Белгия. И една сладко-розово панталонче. Когато започнах с една, ще ви покажа какво е. Като пища и е много хубаво. Ще си го зачита с някой аутфит. И една пижама. Нали? Това е панталона. Къде е? Да, много е кучено. Ето се отвори. И това е пижама. И ето ме. Не е свършил, както казах. Има да кажа чекни. Това плотниче, което е супер сладко. Мики Маус е. И да, малко е смачкано, защото е било кое багатено. И това леопардово хубаво плотниче. Ето. И отзаде. Това е нещо такова. Абе, те са много дрехи хора и не знам дали ще... Да, ще! Просто това са ми чисто нови и тях ще ги взема за Белгия. Тъмни цветовете аз съм си ги драл, защото не искам светли гащи. Добре. Аз имам и други гащи, които са лукатировани де-факто и не мога да ги изкарам. Ще взема и от тях. Няма да... Всъщност и 4 имам.
и сандалите. Това няма нужда да ги показвам. Чехли. Ако излизам някъде. Ами и за вкъщи стават. Нали, там е почки. Може да се стине. Където живеем. Скоро не ми се разпределя. Абе, ще взема още неща, но не ми се разпределя, но ще ги взема. Защото тук е по-специална карта, но пак ще ги сложа. Ами, една такава тениска. Една такава. Тениски. Още една, която е много сладка, с настич. И тази тениска. Девайто ще взема една блуза също, защото и пък две ще видим. Тази чуть много блузка. Поне ще си взема ето такава жилетка. Това е якънце, мисля, че няма. Такава жилетка. Плотно за носене. И за вкъщи ще взема още една. Намерите покрай багаж. Чакай да видя. Да ми на кой съм. Ага, аз съм на баща ми. Реши багажа. Но няма нищо. Много нещо. Хайде се оправя тук. Както винаги, тениските и роклите не са свършили. Една такава рокличка. Синя хубава рокля. Още една, която лесърчета. Царка. Две такива еднакви тениски, само че едната е синя. Пак трябва да това е мой. Има една бяла и една розова тениска. Просто материята е хубава. Ще се опитам да ви покажа също. Някак си. И синя. Такава, която ви показах като розова. Блю, хора, блю. Какво не разбирате под блю? Така. Тук всичко, което виждаме, затова не знаех, че го има. Нещо такова, което се носи ето така. Вече. Виж какво е яко. Аз имам така. Вау! Това дали е моя? Не обратно. Не съм сигурна. Но е набратно. Просто се обложим по места. Навърнем до 9 от 10. От 9 до 10. Както най-добрахме на 6,5 на нос, нормални дрехи, защото постоянно нос става 3. И това е за мен голям проблем.
Защото винаги, когато ме питат кой номер носи брати, е много хубаво такова нещичко, което вече рокля или тениска. Нещо като това, като така се нарича. Това ще си видим. Дали ще се правят това всичко? Браницата. После ще ги проброим, ще ги сгънем и ще видим дали всичко това ще се побере в тази. Но тя трябва да се опире, защото е мръсно. Много готово. И да, често казвам, това е всичко. Не! Хора. Ще проверя едно пълно. И една такава сладка рокля. Нали, както знаете от тези рокли, които така си продължават да не са така. Сега ще проверя за нещо друго. Още една сладка тениска. Зелено цвечета и къцигащи. Взете тези звездички. Тествала съм. Трябва да имам тук някъде мишурапи, които са тук. Намери ги, хора. Толкова чорапи ще ми стигнат, няма да имам нужда. Сега ще проверим работите. Започвам тенис. Една тениска сива. Втора розова. Трета бледорозово, като на чучо. Розовото. И са много от Белгия, защото тук в България, честно казвам, няма хубави дрехи. И аз помолих баба ми да ми купи там. Защото там, честно казвам, шурапи, печета. Четвърто. Не бе, аз ще пусна тениската. Четвърта тениска. Доста тениски ми взема баба ми. И четвъртата тениска за един месец от 7 юли е окей. Това окей. Пета тениска. Вече понеже съм за един месец, всеки ден ще сменям тениски, рокли, най-различни раки, които тези. Това пак се брои за тениска. Казах ничко. 5 тениски, 6. 6. 7. Пак такава. Явно те са били заедно. 7. И трябва да търся. 8 и 9. 8. Обикновени тениски, едната е бяла. Аз обичам чистото. Имам още едни късигащи и още един против. Тях ще ги покажа от другото видео. Ще има и... Да, те са долу де факто, защото е подарък. Как да ви обясня?
подарък ми. Купили са за мен и са ми дали. Ние сме род и понеже нищо не ми купиха за рождения ден, сме купили това. И да. Бая род сме, защото това е на моята баба, сестра и де-факто ми е Лена. Да го кажем на български, на турски Тизе. Шарена тениска и баката. Съжалявам, че казах това нещо, но на кой път се ядосвам, защото не мога да се намеря тениската. Не. Пак рокля. Взема тази тениска, бе бях изложила някъде. Никаква някъде тук. Да не съм пък изгънала. Да? Tu много шарени работи има про. Имам тук. Да не съм изложила. Това е нещо като не, това е по-тъпо. Така. Да не съм пуснала нож. Да не съм изложила. Стават такива работи, сега ще пусна. Ето я бе, хвалите. Това е странно нещото. Който гледам да се измислила нещо, и няма. Как има човек? Мушки. Хора, няма ли тениската? Тази не е. Хора! Това ми беше за малко ти. Точно. Тук. Беше бачната тениска. Значи. Не. Но къде съм я припуснала? Ето я. Само да ти изробих. И тази. Чакайте да я скъдя. Колко ти да занимава? Това ти е скъдя. Сандали. Кои са хора? Значи. Десет тениски и това е 11-та. Дванадесет тениски. Ще взема 3 къси панталона, 4 къси панталона. 5
Една пижама. Тя ще ги прибавим при панталоните и тениската. Тук станаха 10, 11 плюс 3, 15, 16. И вие тук. 16. Гащи и чорапи. 15. Една блуза. 17. Няма да е. 17 и това потика мисля, че има. Да. А всъщност да, 17. Доста работа си има. 17. Чакай. Бяха 15, 16. 17. Станаха вече. Тук не е това. 17. 18. Рокля. 19. 18. 19. 20. Хора, 20. 21. 22. 22, 23, 24, моето, 25 и 4. 24 и 4. Хора, бяхме 25, 30, 27, не, 26, 27, 28. Хора, точно 30 работи ще взема. Çok sıcak. Gidin sala klimatiğe gitmeyelim. 30, точно 30.
Не. Абе. Нали ще ми стигне цялата ранча за дрехите ми? Бе, аз стига с твоите пазарлъци. Как ни стига, ще ги дадем на бабата да ги докара. Да, бе. Добре, точно 30 работи ще търся. 30. Там са 26. Де факто ранчата е бая места. Къде голяма е ранчата. Едно такова. Чекайте ми. Другия ми ще сложа кащата. В едно пликче ще се събера кащата, ще ги сложа. Тракте ще взема само 5 чифта. Слаби. И това ще е. Честно казано, няма да вземам нещо. Да, хора. 30 неща. С 5 чифта слаби, на кога 10 кащи. Хайде да не са 10 повече да са. Колкото вземам, колкото ми стигне в багажа. Кащи, слаби. И това ще е. Гребен, ластици малко. То и шнорка. Да е стори пластика. И филички. И шнорка. Това ли ми е проблем на сега? И да, голяма ми е ранцата. Ако ви я покажа, ще ви кажа, че ще ми стигне багажа бая. Значи ще остане място за още нещо, което ги натъпкам. И там мога да си сложа герданите. И да, просто честно казано, няма да ми е голямо нищо. Ако не ми стигне, това ще е. И таблета ми. Това ще си слага. Ще маса. Ще ми е лесно да нося. През това време, като снимам, ще ми е доста лесно. С това на семни. И още покажа реакцията. Всъщност не смесва ми, когато ме види, защото не се виждали поне от една година и също ми домашняло за семейството ми, за бебето ми. Как знаете, има малка братовчетка на име Нева. Ако имах снимки на таблета, бих ви я показала, но за съжаление нямам. Имам. Сега ще ви покажа и братовчетка ми. Тя всъщност е тук. Съм си я сложила на екрана. Ето, тук е като малка, като голяма. Трябва да влеза в Facebook, ще да ви покажа. Гледайте какво с тази кючека. Много е на телефона. Забелязала, че докато си играе, забелязва, че някой я снима и почва. Да видим, нали? Много смешна братовчетица имам. Тя е на Леля Медведето, не на Чичо. Както видяхте, онзи високия човек е моят Чичо. Видите и Леля ми? Не знам. Много е красива Леля ми, така да ви я покажа. Като малка и като голяма. Тя се ожени. Чакайте да ви покажа мъжа ѝ. Тук няма да го видите много ясно. Честно казано. Ето ги. Това е мъжа ѝ, това е Леля ми. А това е Невата като маничка.
Това е Лена ми, това е мъжи. Ето. Тук е правя 40 дена на братовчетка ми. И ето е за... Да. Ето ги тук на плажа. Много романтично. Ето е пак. Ето ги двамата преди да се оженят, мисля, че. Или да скоро. Ето е Лена ми. Още не е се оженила. Тук вече са двойка, мисля, че. Тя тук е на сватба ли къде. А това е братовчетка ми Алинка. Кака ми е Алин. Това е Леля ми като по-малка. Ето е пак като по-малка. Тя сега е на 23. А това е моята майка. А това е Леля ми. Много си приличат. Моята майка се казва Анита Свежинова Стефанова. Както знаете, моята майка и баща са разделени. Ето е Лена ми като по-малка. Ето е пак тук. Братовчетка ни. Не, тази жена не е пълна. И ето я моята сладка малка братовчетка. Малка сладка ягодка. Това са очички. Малката е усмивка. Малката е личице. Много я обичам. И да, това е честно казане моята малка братовчетица, която е цветето ми. Ето я на морето. Ето я на басейна. Тя всъщност може да ходи. Тя е на една годинка и една година и няколко. Тя още малко ще стане на 2. Една годинка и половинка. Играе с някакво момченце тук. Това е някакъв човек, който минал. Ето я нашата Сладоляна. Ето тук е някакви хора. Той е шмак. Вижте я сега. Гледайте сега. Супер момчета. Шапка на ка. Шапка на тояга, жената е чинане. Колко са сладки. Много я обичам. И е доста едричка. Докато мен ме няма, доста е пораснала. Не е дряла. Моята сладка Сладоляна. Ами хора, това беше от мен. 33 минути и 5 секунди. Чао!